да не си губим време, да почнем. Сега първо да кажа добър вечер на всички колеги. Само ще ви моля, нали ще има в цялата тази история, която съм подготвил, нали, която ще споделя с вас, ще има и време за въпроси, нали, за дискусия, така да се каже. Но ще ви моля да не се прекъсваме по време на приказката. Нали, ако някой има въпроси, може да ги зададе на момента, не е лошо. За да гледаме време на цялата тази тема. Първо да ви поздравя с нали, новата година, така да се кажа. Не сме се виждали с част от колегите, се познаваме, с други не. Нали, гледам има и млади хора, които нали, може само да ни радват, че са започнали, така да се кажа, това за наяко може да се довежда така. Сега днескашната тема нали, е така доста обширна тема. В рамките на този един час, който ще говорим по тази тема, едва ли ще може да изчерпим цялата тема. И то, дето се вика, дори половината няма да може да изчерпим. Нали, темата това е производство на пчелни майки и придаване на пчелни майки. Нали така? Така обявяваме. Да. Сега, тук аудиторията, така може да се каже, е малко смущаваща за мен, защото нали, аз не съм някой пчелар с претенции, нали, лаская се от това, че господин Михайлов ми покани да обсъждаме тая тема, но нали, да ви кажа, нали, честно не се считам за някакъв капацитет като пчелар и въобще нали, на тая тема. Но това, което в рамките на моя скромен опит имам, ще споделя. Предполагам, че всеки от тук ще се отиде с нещо, което може би ще научи. Така, значи по темата за производство на пчелни майки, може да се каже, че аз съм пристрастен, не искрено казвам. Защо съм пристрастен? На финала на темата ще узнаете. Значи, още като тема, производството на пчелни майки, аз бих я нарекал производство на матушници. Сега, човек, който умее да произвежда хубави, качествени матушници, той ще произведе и хубави майки. Сега, много са важни условията, в които тия матушници се развиват. Нали, даже може да се каже, че са най-важни условията, в които матушниците се развиват. Сега, знаете, има много книги написани по този въпрос. Нали, чрез пренасене на личинката, да речеме, един от основните нали, методи, чрез пренасене на личинки. Това е метода на Дулитъл, нали, така наречен. Който метод лично аз съм се опитвал да го прилагам. Прилагам го, но не съвсем с такъв успех, с който, нали ви казах, работя аз. И така смея да твърда, че произвеждам добри майки. Сега, нали, първо да се разберем, не съм лицензиран производител на пчелни майки. И в цялата тема, която ще засегна, не искам да останете с погрешно впечатление, че производителите лицензирани на пчелни майки, тази асоциация на производителите на пчелни майки, имам нещо против, напротив, приветствам, но все ми се струва, че пчеларите от пчелните майки, които купуват на пазара, не са така добре, не са доволни цяло. Това е така мое лично впечатление. Сега, разбрахме се производство на пчелни майки, на пчелни матушници.
И аз се стремя в цялото това производство, което аз правя на пчелни майки, максимално да не се бъркам в така наречената божа работа. Нали, в смисъл всичко да бъде максимално естествено, защото знаете, че най-добрата майка е, това е самосменката, нали така? Самосменката. Моля? Ирой е вас. Али се обажи после. Може и цвестили. Нищо, нека да кайкам. Сега, самосменката, кога става? Нали, тя става, когато да кажем, нали, респективно казано, тази стара майка, нали, общо взето, тя се самоубива, така да се каже, и снася яйца в така наречени пичовски маточници дори, и в един кошер се появяват минимален брой маточници, около 3 до 5 максимум. До 5 максимум. И сега визуално маточниците може да се оценяват. Дали има критерии, да речем под 12 см маточник се счита за негоден, така ще се каже. Но има... Но в практиката често се явяват и много дълги маточници. Да. Значи имало е по 5 см, 6 см маточници удължени, които в последствие се оказват кухи маточници. Нали, това го казвам в смисъл, че така визуално маточниците малко трудно може да ги прецедиме. Но общо взето маточникът трябва да се разгледа, да бъде релефен. Сега предполагам, че доста колегите са се запитвали каква е ролята на релефността на маточника и въобще, нали, на цялата тази история. Нали, още взето казано, това е за термичното предпазване на ларвата в началото на оформянето на маточника, да речем до към 11-ти ден. Нали, тя е предпазена термично от този релефен маточник. Но в последствие вече, ако сте забелязали преди люпенето на маточника, пчелите дори премахват тази релефност, погризват и остава дори ципичката, която само затваря ларвата. Нали, това се прави и умишлено от пчелите, за да може температурата, която е в кошера, да стане максимално близка до майката, която ще се излюпи, да речеме, 1-2 дена преди излюпване на самия маточник. Затова маточника се оголва, така да се каже. Но връхната част, чашката, ако сте забелязали, остава с тази релефност. Това също природата го създава, за да може да се тества силата на майката, да сама да приведе това концентрично капаче. Сега, нали, казах ви, че с този метод, с пренасене на личинката, нещата не стоят така добре, защото все пак ние механично пипаме личинка. Пипаме на личинка. Сега, верно, има майстори, нали, които са с много точни ръце, пренасят личинка много добре. Но все ми се струва, че в целият този процес не е въпроса на майсторлъка колко точно ще се пипа личинката, ами крайният ефект е важен. Каква майка ще се получи? Сега този метод, с който аз работя, фактически е на същия принцип. Но процесът е, така да се нарече контролиран процес. Много е важно за мене процесът при производството на пчелни майки да бъде контролиран дори до часове. Защо? Защото, да речеме, по този начин, дето пренасят личинките с разни игли и други такива приспособления, се изолира майката в една
пита, да речем, или едно пространство, дори и на половин пита, и майката започва да снася, като определена част на питата, примерно от средата на питата, и започва концентрично да осеменява питата. Сега обаче, колкото и да е плодовита майката, при затваряне в такова пространство, тя има малък стрес. Това е невъзможно да се преодолее. Но въпреки всичко, може да се адаптира 2-3 часа максимум. И тя започва да осеменява, но пространството, което осеменява, питата, да речем, тя е с такъв размер ланструк, тая пита, тя не може да осемени дори едната страна за едно денонощие. Не може да ми направи това нещо. Затова са измислили така наречените апарати за производство на пчелни майки. Но те в цялата си същност са много сполучливи примери. Но като промишлени образци имат своите недостатъци. Защото те са обикновено направени от пластмаса. И то не от каква да е пластмаса, ами някаква, която пчелите може да се наелектризира, да ги дразни и така нататък. И затова нещата не се случват така, както биха се случили в естествената пита. И с това сте съгласни. Сега, този апарат, който аз съм направил, ето го апаратчето. Значи това е лицевата страна, която виждате. Няма нищо изкуствено в него. Ама абсолютно нищо. Въпреки че тази основа, която е, питата е пластмасова. Но всичко тук увъсъчено, направено, подготвено и няма нищо изкуствено. Другото, което е. Тия килийки са около 350 броя на като цяло, което ми гарантира, като затвора тук майката, че аз ще разчитам контролирано тя в какъв период ще ми снесе яйцата. Ще ми ги снесе в деня, в който аз се затворя. Най-малко. Сега. Това е на принципа на гентеровия апарат. Дори тук танцата, които виждате и чашките, които аз ползвам, са с оригинално немски. Но, нали ви казвам, касетата дървена, основата е изградена, тук е пластмаса, абсолютно нищо. Дори данцата тук, които са долната част, виждате и дори на картинката тук, където е личинката, как тя обосече. Няма нищо изкуствено. Сега, другото, което е. Сега представете си, какъв е целият този процес. Сега тук има доста хора специалисти и няма смисъл съвсем подробно да обяснявам нещата, и време нямаме. Ще ви кажа процеса на бързо как се случва и вие ще си направите на финала мнение дали това, което казваме, така или не. Сега, този апарат съм го направил, първо да работя аз с него. И след като разбрах, че работи перфектно, го направих и за колегите. Сега, които работят с него, са доволни. В цялата тази история, човек не трябва да е много голям пчелар, защото, нали ви казах, личинката не се пипа, нещата се случват всичко по време и общо взето вижте сега как стоят нещата. Това филм, който бих ви пуснал, но нямаме време. Всеки от вас може да си го гледа безплатно в YouTube. Сега аз тук съм ви донесъл на финала по една брошурка, ще си вземете. Дори от обща култура човек и най-голем пчелар може тук да прочете, да види как става този целият процес. И плюс филма, който ще гледа, предполагам, че ще остане доволен, дори и да не работи по този способ, като за обща култура да знае как става нещата. Така. Вижте сега. Сега апаратчето като апаратче
Взима се една рамка, изградена, хубаво изградена рамка. Празна, без шец, без татър, без хмет, без нищо. Представете си рамката. И апаратчето се слага по този начин върху рамката. Изрязва се. Тук е непробурно лично от рамката. И този апарат се вгражда в самата рамка. Така че лицевата страна на рамката да бъде равна с лицевата страна на питата, защото виждате, че в апарата тук има една канеманова решетка, нали? За да може майката вътре да се обслужва от пчелите, а през тая канемана шипка, знаете, майката не може да излезе. Така. Сега. Аз набързо ще ви покажа нещата. Само за мен. Така, ето вижте тук сега как изрязвам смело рамката. С ножа през теловете режа и слагам апаратчето, с един вид го монтирам за горната ветка. И това е което вие трябва да направите, всичко друга съм го помислил. Вижте сега по-натък. Целта на цялата тази история, която пропагандирам като най-добрия способ за производство на пчелни майки е следното. Да направим своя собствена линия пчелни майки в своя пчелин. Производство на адаптивни пчелни майки. Какво означава това адаптивни пчелни майки? За вашия регион, за вашия пчелин, да си произведете майки по образ и подобие на най-добрата ваша такава. Сега аз, както казвам и на други колеги, врабчетата в нашото село или в нашия регион не са еднакви с врабчетата в Виринско и в Шарба и където и да било. Сега, нали ви казвам, целта е да се произведе майка по образ и подобие на най-добрата. Сега в България все още не съм чул да се произвеждат майки чрез изкуствено осеменяване. Защото някой ще каже, нали майката си е майка, но търти. Сега, търтите, това е също много важно, дори и може да си каже и по-важно в цялата тази история, но имайте на предвид, че майката, дали, когато дойде време да се опложда, тя не се опложда от един търти. Тя се опложда може от 5, от 6 търти, докато не запълни резервуара. Тя се отложда не един път, един ден, може да излезе и два пъти и така. И затова това естествено осеменяване, ако може да се каже, дори може да излезе и по-добро от това изкуственото, което ние правим от търтия. Защото аз разбирам изкуствено осеменяване, но от линия търти, които да бъдат действително някакви. А той да се направи тук изкуствено семеняване, то ще бъде на базата на взимане на семена течност от търтия, оплождане на майката с цел да се продадат на пазара оплодени майки. Ама какви ще бъдат ти оплодени майки, вече тук е въпросът, голямо запитане. Но в цялата тази история, кое е лошо за нас пчеларите? Че ние като я купиме майката тая година, резултата ще го видим до година. Тоя процес е много лош от това. Това ни обърква нас. И затова аз съм, нали, привърженик на идеята всеки пчелар, дори и с 10 кошера, не е лошо той да си произвежда пчелна майка и въобще пчелни майки за подмяна, защото това е път. Майката е на върха на пирамидата във всичко. Няма, тук спор няма. Така че
Нали, сега, ако вземе ние майка с паспорт от някоя бяла държава, нали, това е друг въпрос. Но тук някакси дори и да се внесе от там майка, дали се адаптира тук, пак е на голяма питка. Нали, защото се правих опити с френски майки, нали, да се такова сега бас възката пчела и така нататък. Нали, но какъв ще е резултатът, може само да гадаем. Така. Значи, избираме си от нашия пчелин най-добрата майка. Нея сме я набелязали, може и от миналата година. Сега какво значи да е добра майката, на всеки му е прекрасно ясно. Поведението на кошера. Кошера да събира в момент. Хигиенни навици, други, трети, четвърти. Това са фактори много. Сега имате напред майката визуално, нали, по картинки може да я гледат. Хубава, едра, майка и така нататък. С голям корен, голям главоград и така нататък. Обаче да не върши никаква работа. За обикновено едрите майки, знаете, са вече майките на възраст. Аз съм привържен на майки, които така наречените от мене спици. Дълга майка, с тънък корем, плодовита като циганка. Да снася, за мен това е важно. И то равномерно. Това е много важно. Сега, другото, което е. Не взимайте за донор майка, млада майка. Никога. Значи имайте на предвид. Най-качествените яйца за смена и самосменка майката ги снася по-възрастен екземпляр, която е изимувала поне една зима. Да е стреляна във войната, да знае какво става. Така. Избираме си кошера, майката, монтирали сме си апаратчето и има едно хитро приспособление, което сте виждали също. Ето. Значи това приспособление е много тъпо. Нали ви казвам, в целия процес аз се стрема абсолютно нищо да не нарушавам. Не се пише на майстор да я фаща майката с ръце, за филе, за глава, за главоград и така нататък. Хващаме с този хващач за пчелни майки. Какво е ценното на този хващач? Аз мога да хвана на питата майката с нея и пчелите, които са около нея, които ми гарантират нейния комфорт и спокойствие, че тя е фаната с тия, които е храна в момента услужват. Хващаме майката, отварям апарат, чето е в такава позиция. Нали? Майката, представете си, тя е тук вътре с пчели, колкото си искам аз. Тук съм си сложил палеца, не съм я пипал. Пръстите са ми свободни, аз мога да отреагирам, да се слагам по коша, да си правя каквото си искам. И през булото, тук в това отверстие, слагам си пръстчетата. Тук ще видите във филма. И през булото духвам майката с пчелите и затварям Ханеманова трешенка. Майката е вече вътре. Тя е с пчелите, които може на момента да излезат тук от Ханемановата трешенка или пък други да влезат веднага. Но аз съм хванал тия, които в момента контактуват с нея. Майката е напълно спокойна. Значи в целият цикъл, който е, гледам всичко да е максимално направено добре, пък къш е резултата, на финала ще се види. Така. Плащам майката, затваряме вътре и над вечер, нали това го правя около 9 часа, тук филма много ясно показва. Около 18 часа вечерта отварям леко кошера без подпушване. Поглеждам тук вътре в апарата, ако не виждам, може с очила или с лупа. И мене ми интересуват, колеги, тези тъмни дънца, които са точно на дъното на тая пита и отзад могат да се вадат дали осеменила майката. Не я държа по-дълго време вътре, защото вижте са, тук всичко е полирано и нагласно. Все едно отиваме в нов апартамент да живеем. Няма какво да чистим и да такова. Всичко е подготвено. Но дори и да не е, пчелите подготвят, защото майката за да снесе, тя им дава команда всичко да дополират, ако има нещо. Така. Но ако я държиме много дълго, което се случва при някои колеги, примерно казвам, че я държа два дена, защото няма възможност над вечер да я провери, майката започва да сдвоява в килийките яйцата, което
проваля цялата работа. Сега, осеменяват тия дърца. И аз над вечера, кое осеменила точно тия конкретни, махам Ханемановата решетка, майката си е свършила работа. До тук някакво вмешателство в природата направила ли се? Почти нищо. Няма в момента. Сега яйцата са си снесени. И вижте сега. Нали, сега беше хубаво да гледаме целия филм и да осъждаме, ама сега като нямаме време, нали? Няма значение. Така, ето колеги. Това е яйцето снесено по правилата на природата в килийката върху воса. Няма нищо изкуство. Така, това яйце, като засечеме 72 часа, се превръща в личие. Нали така? Сега обаче вижте, за да бъдем много точни в целият този процес, ние сме затворили майката в 9 сутринта. Проверяваме дали е осеменила в 18 вечерта и избираме едно средно време, ако е, нали, говорим ако е, защото представете си, някакви бури гръмотевици случва се, нали, майката му е да е смутена вътре и да не осемени, тогава ще оставим до сутринта. И така, трябва да проверим, като осемени, махаме Ханемановата решетка. Така. И от тия 9 часа, де сме я затворили, до 18 часа избираме обяда на този ден, като начало на тия 72 часа. Значи обяда на този ден, до обяда на следващия е едно ден нещо. Следващото обяд, второ, последващия трето и вече на третия ден, 72 часа като мина, пак отиваме и вече апаратчето, то е без Ханеманова решетка и пак надникваме в тези конкретни дънца. И какво виждаме вътре? Така, момент само. Паузи, мене ме смущават, обаче не се прикъсна. Не, не се прикъсна. Сега, колеги, виждаме в дънцата вече личин. Забелязвате ли, личинката отстрани е захранена с светло пчелно млечце. Светло. Нехарактерно за това, което ние извличаме, консумираме и така нататък. Кремообразното такова. Саймете на предвид и пчелите, като всички останали животни, в началото се захранват с по-рядко млечице. Както и при хората, бебетата в началото с хумана нула, после едно-две и едно време както беше. Говорим за тия адаптивните млека. Сега, това захранване, точно бистрото като стъкло, на нас ни дава гаранцията, че тази личинка е пресно, току-що издупена. Сега, имайте на предвид, този момент е много тънък. Може би в целия процес най-тънки. Да не се вземе личинка нито съвсем току-що излюпена, защото тя току-що като се излюпи тая локвичка, тя е много мъничка. Трябва като се излюпи поне 3-4 часа да са минали, хубаво да се зареди с млечицето и тогава да я отнемем. Защо? Защото в този процес на изваждане на дънцето и поставане в маточната чашка, все пак това е много нежно, деликатно, което, нали, всяко външно влияние, ние ще го вършим това нещо извън кошера, нали, е много деликатно и тя е като бебе, нали, всеки повей, всека температура, влажност в кошера, това са от съществено значение.
Но ако се прави спокойно, както ще видите, нали, ето сега аз ще пусна филмчето напред, да видите как спокойно аз го правя. Нали, без да се бърза, няма никакъв проблем. Сега, аз ще ви обяснявам. Сега ето как монтирам личинката в чашката и така нататък. Вижте, колеги, сега тази цялата работа с монтажа, нали, чашката на дънцето, трябва да бъде в помещението подготвено. Дори и лятото ще си сложа на котлон, ако нямам печка, една табичка с вода, вътре да ви да създам една кулова влажност, една кулова температура. И този целият процес става за 15-тина минутки, но все пак аз да създам приблизителни условия максимално да се доближат до температурата, нали, на кошето. Сега, преди цялата тази процедура да извърша, нали, 72 часа, значи на 48-ми час, аз съм си създал колеги от глеждача. Сега от глеждача ви съветвам да си го правите по класическия способ. А кой е той? Чрез осиротяване. Защото има много други възможности. Канеманови решетки, не знам си какво. Отделяне на майката в страни, нали, тип лежаци. Нали, възписал да се отдели майката, нали, но имайте на предвид следното, че в производството на пчелни майки трябва да се засили този нагон за възпроизводство на нова майка. В смисъл пчелите да са осиротени. И да са осиротени точно предишния ден, преди да пренесем лички. Сега, изваждаме рамката, взимаме в помещението, слагаме чашките в дънцата и целият този ансамбъл, значи за всеки дънце си има чашка, това е така наречената ентерова рамка с подвижни дъна, слагат се бързо чашките и дънцата в този комплекс, обръща се нормално и отива в отглеждач. Сега, отглеждача, колеги, ето го. Виждате ли това празно пространство, което е вътре? Още при самото създаване аз го оставам празно. Оставам го празно, тук ще спрем, за да поговориме. Оставам го празно, колеги, защото искам да се насочи вътре в празното пространство младите пчели, които са хем, кармачки, хем, които изграждат далаци и така нататък. Сега представете сега, аз като съм го направил днеска, на утре ден, тия пчели вече се чудат дали да изграждат в празното пространство далаци. В този момент аз спускам рамката и даже сега ще видите тая рамка, като я спусна едно към едно времето, показвам, не я държа повече от 10 секунди вътре, изваждам я и виждам пчелите как са по тези чашки до захранват личи. Ето, вижте се. Така. Ето е рамчицата. И сега ще я спусна върху гнездото вътре. Така. Това в реалността не го правя. Нали, в смисъл, не слагам и да вада да проверявам. Това съм го направил за филмчето, за да видят хората. Колегите да видят. Иначе в реалността аз затварям кошера и въобще не проверявам дали дозахранват или не дозахранват. То на мене ми е известно. Така. Щом направя тази процедура, за мен процесът почти е завършен. На 8-я ден маточниците се затварят. Сега ще видите този момент тук. Дали съм изкарал още рамка, където сега държа я в реално време, сега изкарвам, вижте по нея по маточниците колко вече пчели са се събрали. Ето, вижте. Сега, значи, това е много важно. Нали, са от глеждача, това е съвсем също една голяма тема, която нали, глеждача трябва да бъде с много млади пчели, силен, нали, подхранен. И в целият този процес храненето просто няма какво да говорим. Трябва да се храни през целият този процес, нали, кошерът да бъде напълно задоволен.
Сега, че имайте на предвид, че това производство не може да се прави постоянно. То се прави от края на април, зависи от района. Юни и юли прекосила. Сега. Но имайте на предвид, колеги, че тая система и тоя начин ни гарантират и много други неща в пчеларството ни. Сега представете си. Първо, произвеждате ваша собствена линия майка. Второ, парирате роенето. Трето, правите пластично пчеларство. Значи имайте на предвид, всеки един макушник, знаете, изисква ресурс. Пити с пиво и пчели, които вие ще извадите от вашите коши. Това е направено за 25 май. Ако се работи по способа, който е в юнчето, гаранцията е над 85%. Представете си, дори и 20 да произведете, по 3 пити, това са 60 пити, това е ресурс, който го изваждате от кошера, но вие не го губите в никакъв случай. Да оставим, че сте произвели майка. От водки, значи правете ги по този способ. Тук о плодни съндъчета не говорим. Тук говорим за създаване на семейства по този способ и производство на майки за личния пчелин, в смисъл да ги направите качествени майки. Тук говорим за високо качество. Не за пазара майки да се оплоди и да я дадете, нали, в някаква четвърт пита, малки и така майки. Тук говорим за качествени майки, направени по табеет, така си кажа. Моля? Да, за вас. Така. Защото, и да се върнем на тази приказка, вие като отнемете този ресурс от кошерите, кога го отнемате? Отнемате го май месец, това е предимен сбор. Действително ослабвате семейството. Ама вие го ослабвате, ама от една страна го подсилвате. Давате му този наклон да продължава да се развива. В смисъл, майката да достигне тоя оптимум, който е необходим за семейството, за да започне да събираме действително. Нали? Сега вие не можете да произвеждате майки от слаби семейства. Тук говорим за нормални ситуации, нормални. Нали? Не говорим за нещо различно. Така. Сега, колеги, ето тук момента как ще изваждам маточниците. Сега тия маточници, нали, тук ги изваждам за проверка. Казахме на 8-я ден те се затварят и аз някъде на 10-11 ден мога да направя една лека проверка, за да се ориентирам колко са маточниците, да знам колко отводки и колко нуклуси да създавам. Така, ето ги маточниците, те си се отгрижват от пчелите и за мен вече процесът почти по производство на маточници е приключил. Сега, някой ще каже следното. Добре, де, ти като направя отглеждача, те нали пчелите веднага ще заложат маточници? Да. Обаче тия, които са тука, са 2-3 дена по-напред. Минимум. Но, вижте сега, какво е хубавото в този способ? Значи, обикновено пчеларите, дори възрастни, които по-не са специалисти, какво правят? Като няма майка, слага една пита с преско пило, те да си направят маточници. Те ще си направят. Аз не го отричам. Но вижте, пчелите по погрешка, защото вижте са там природата, това е за оцеляване на лицата, това са така наречени свещени спасителни майки, могат да заложат маточник и на двудневна личинка, откъдето ще се появи майка нефелна и ще унищожи хубавите маточници, които са след тази двудневна личинка, при тази ситуация със слагане на престо. И за това не се получават нещата. Вижте, дори бих казал и на роиловете, които хващате, миналата година беше годината на плодостта,
проблем. Дори тия ройлове, които ги хващате, не се радвайте на тях, ама абсолютно хич не се радвайте. Първо, те са с бушистото и с стари майки. Второ, са с такива свещеви майки. И включая. Трето, може да си от болни семейства, защото причината за роенето не се знае. Това е друга тема и ние не знаем защо кошера се излива. Дали от сила на кошера, дали е излезнал на базата на кърлежа, дали от въшката, това са вече другите. Но да се върнем тук при нас на нещата. Аз за това казвам. Производството на члена майка трябва да бъде контролиран процес от та до я. Сега, и при тази ситуация, тия маточници, които сме произвели, са направени перфектни маточници. Сега има една друга работа, която е виш пилотаж, която аз правя, която имам в този процес и хора опоненти, които казват, не е добре, но аз просто, когато практиката и природата каже нещо, спираме да говорим. Сега и за този процес ще ви покажа нещо, което също показва, че не може да излъжиме природата. Сега. Пренасяме личинките на 72-я час в чашките. Слагаме в отглеждача. На 4-5 ден в този процес, какво правя аз? Взимам тая рамка. Тук са ми чашките и данцата, които са захранени с млечицето. Говорим 5-6 ден, вече маточниците започват да се оформят. Сега аз правя една така помпичка, но дори и да я нямате вие, можете с един обикновен капкомер, децевика, с едно маркуче, от тия крайните маточници, които много добре знаете, колеги, по-слабо се захранват, да изкарате личинките и това млечице от тия крайни да го сложите в другите. Сега, подчертавам с две дебели линии. Това се прави над кошер, над кошер, над кошера отглеждач. Го правя това нещо. И защо го правя? Аз го правя, защото когато маточниците се из... Ето, като съм завършил, ви покажа. Сега, вижте само. Ето ви тук един маточник. Когато маточника тук, ето му капачето, излезе майката, какво правят пчелите? Влизат вътре и започват да дояждат това, което останало, то е така наречено лиофилизирано млечице, което остава. Значи, говориме за хубав маточник, хубава майка излезла, нали? Вътре и мало, достатъчно количество храна и майката е била в комфорт, така да се каже. Всичко е важно, колеги. Сега, и аз, нали ви казвам, решавам да ликвидирам тук 4 от тия маточници и това маточно вещество, което, пак казвам, правя го този процес над кошера, то е със същия състав като другото, абсолютно, и със същата температура. Не поливам личинката дори и минимално с млечице, защото това, което го казвам, аз не съм измислил топлата вода. Пише го в литературата, нали така? Добавяне на млечице към маточници. И това е метод, който е много важен. Значи със същата температура, същия състав, добавям млечицето и тия майки, не че отглеждача ми е слаб и не може да задоволи тия 25 майки. Нали, сега е момента и да кажа, когато произвеждате майки, не слагайте повече от 30 маточника в един отглеждач. Защото вече отиваме към неестествено изнасилване на пчелите. Всичко трябва да бъде естествено и оптимално. Та разбрахме се, като си излупи този маточник, тук е вътре на дъното, защото той се почиства механично и на дъното остава едно като кашкавал балкански и офелизирано млечице. Това е показва, че майката е била в... не е гладувала, не е в оскъдица ни най-малко била. Така. Това го правя на 5-6 ден, защото вече към края на оформянето на маточника, първо млечицето става доста гъсто, трудно се
взима с тая така наречена помпичка, която ви казвам, тя е нали, за производство на мечице, но казвам ви с един обикновен къмпомер, мога да заместите нещата. И фактически слагам леко странично на личинката. Съвсем внимателно слагам, да не изкъпа личинката да удава. Слагам отстрани и толкова. И действително, чрез това добавяне, майките стават по-хубави. Но не е задължително, колеги, в цялата тази история. Това е вече като напреднете с нещата, или да се прави. Защото до тук този способ няма нищо сложно. Нищо абсолютно. Така. След като се затворят маточниците на 8-я ден, и аз съм преброил на 10-11 ден бройката, ориентирал съм се колко нуклеусчета да си направя. Нуклеусите, колеги ги правя чрез... не ги правя джамийската. Разбирате ли? Правиме си майки за нас. Правя ги, когато взимам от кошера пчели с пило, минимум две такива пчели. Две рамки. Взимам една рамка с храна. Говориме нектар, прашец, която ще бъде крайна рамка. И мога да сложа и още една пита с люпещо се пило. Тия двете, другите, могат да бъдат и с пресно пило разновъзрастно. Но задължително трябва да има и една пита с люпещо се пило. Но не избирам колеги с много пило, разбирате ли? Защото когато пренесат тези рамки в тези съндъчета, които те са си цели рамки, голяма част от тия пчели ще се върнат по кошери. И няма кой да топли това пило, ако се случи леко застудяване, може да компрометираме пило. Затова ги избирам, примерно, тая рамка, която е с пресното пило, тя да бъде по-малко, да изисква по-малко ресурс пчели. И аз ги заселвам тия нуклеуси в съндъчета, които ще видите. Те са 4 рамкови, с решетчица, с хранилчица, с всичко. Сега, и на 13-я ден, значи аз съм създал, на 13-я ден съм ги създал тия нуклеусчета, и на 14-я ден отивам, взимам тая пита с маточниците и пак отивам вече в на спокойствие, леко с четвърта измитам съвсем внимателно пчелите, изкарам си в съндъчето с едно бархет съм си залил, нали в прелестното съндъче си отивам в помещението, което вече не ми е подготвено както беше нали, за пренасене на личинките. И в това помещение съвсем внимателно изкарвам маточниците, за всеки маточник си има индивидуален носач. Ето. Изкарвам маточника в този дървен носач. След това нареждам си ги в една паничка и отивам и между рамките в този нуклеус ги слагам по един брой вът. По един. Никога по два. Защото тук ще си излюпат майки по едно и също време и започва борба между тях. Тя едната ще оцелее, другата ще отпадне, но и тая, която се е била с не оцелялата ти, тя може да бъде с изкривено кръче и да по един се слага, по един. Така. Минава 14-15 ден, на 16 ден майката си излюпва. На 17-я ден отивам, ако е така, тук е излюпено, махам и възстановявам разстоянието между питите и не се интересувам да търся майката. Сега, къде стигна? Така. Сега. Сега тук гледайте как слагам маточниците. И аз ще говоря други работи. Сега, колеги, виждате съндъчетата, в които аз
създавам така наречените адаптивни пчелни майки. Имайте на предвид следното. Два дена преди излупване на майката и два дена след излупване на майката са фатални за целия ѝ живот. Защото майката като такава трябва да се излупи сред пчели. Тия малки оплодни съндъчета, дори и в най-хубавото време да се случи, не може да се създаде тая обстановка, каквато ще се създаде в един нормален вкус, направен по този начин с пчели, вътре се има атмосфера, вътре има едно очакване, майката да се излюпи и така нататък. Просто нещата стават много добри. Така, след като се излюпи майката, казахме, махаме маточника, възстановяваме си разстоянието между питите и не любописваме да видим какво ще. Започваме да гледаме поведението на пчелите пред прелката. Нали, говорим за 17-18 ден. Така, чак на 27-я ден, е това е тук 27-я ден, вижте какво става по новост. Това е 27-я ден. Сега, колеги, майката обикновено, защото аз съм много така наблюдателен и имам времето да лежа пред тия истории, да си снимам. И съм гледал майката как излиза на опознавателния пол. След това излиза един път да се оплоди, на следващия ден още един път и така нататък. Нали, трябва да ви кажа, че може да се наблюдава, не трябва да се пипа нищо. И факт е, нали, което ви казах в началото, че тя се опложда от поне 5-6 търти със сигурност, докато шлейфа не остане в нея и не се прибере с шлейфа, тя не е заредена. Така. Но изчакам до 27-я ден, за да отворя да видя какво е положението вече в така нареченото нуклеусче, което аз мога да си го кажа, една хубава отводчица сте си направили и може да си вече с нея да направите това пластично пчеларство, което ви казах. Значи целият процес 27 дена, представете си. Сега вече от това семейство аз спокойно мога да изкарам и две пити с пило, и две пити. И на тяхно място да сложа празни пити, защото той има вътре пчела, има ресурс. Тия две пити, които съм ги взел, да мога да ги върна, нали, в медосбора. Просто мога да направя каквото си пожелая и по този начин, нали, ви казвам, майки не трябва да се сменят само пролетно време, може да ги сменят и есента. Майката си е необходима в целия процес, дори и сега, да погледнете, нали, да видите кошер, който няма майка. Вие трябва да знаете какво правите. Сега ще ви кажа нещо друго. В заключение. Това нека си върви. Вижте сега какъв експеримент си направих аз за потвърждаване на моята теза като цяло. Това е един ползван апарат, който е съсипан в момента. Но защо? В момента, когато пренасям личинката в чашката и пренасям след това този комплекс в отглеждача, изкарвам танцата, нали така? Ето ги тук се изкарвам. И след това, това, което ми е останало тук, като личинки, странично, извън тия конкретни тъмни, това нещо съм го сложил в отделно направен нуклеус. За да видя какво ще стане в този нуклеус. И какво става, колеги? В това пространство, което ви казах, е около 300 килийки, пчелите избраха от тия личинки над 12 бройки и заложиха маточници. Сега ще ви пусна да видите, така да разгледате, и апарата, и това, да се уверите, защото вижте сега. Сега това нещо, нали, аз съм направил тук тия, нали, маточници, които. Това показва
че пчелите са избрали точно тия личинки като най-добри за производство на майка, спасителна майка, така да се каже. Значи в тая отводка, направена предишния ден преди да пренеса, нали, може да са започнали да създават мачо, но в последствие, като отварям аз, виждам, че тук са създадени над 12 маточника в това пространство, а в другите пити може да има оттук-таме някой. Но съсредоточили са се пчелите точно в тия личинки, защото са били най-подходящи. Така, значи представете си тук, това е направена рамката с работно пило, те са разширили килийките и така нататък, за да създадат маточници. Сега ще ви помоля само, като разглеждате този апарат, не го пипайте по тази лицева страна, защото ще разрушите или само го разглеждате. Ето, нали, кой е писко, който писко може да бъде. Сега, колко стана часа? Да. Сега, защото когато природата доказва нещата, значи опонентите трябва да се замислят. Така. Сега тук, на финала, не знам дали забелязахте, ето сега показвам тук новата майка, която съм произвел, дали мога да ви я покажа какво представлява като визия. Сега филчето като филче показва доста неща, не е съвсем направено професионално, но такива са възможностите, които съм имал да се снимам сам себе си. Така, колеги. Сега питайте нещо по този въпрос. Има ли случаи на проядени маточници? Случаи на проядени маточници. И правите ли проверка, като сложите маточната рамка? Правите ли проверка за създадени маточници за троица? Сега. Значи почваме от втория въпрос. Сега. Значи аз ви казах, че тия маточници, които ще се създадат тук, те са по-напред с 1-2 дена, но при ситуация, че като е създадено от глеждача, те веднага на втория час, де се вика, могат да заложат маточници, не е лошо да се направи една проверчица. Въпреки, не ми се е случило никога, абсолютно никога не ми се е случило, защото представете си, значи ние на 13-я ден вадиме тия маточници. Е, не може тия маточници, които е създаден от глеждача, да изпреварят в никакъв случай, дори и на секундата да са заложили и на 3-дневни личинки. Трябва да са заложили на близко на 3-дневна личинка, да са заложили маточник, за да ми проведе тия маточник. Кой да заложат? Яйца. Кой да заложат яйца? А, еми колкото заложат? Па тия са по-напред, Мишо. Тия са много напред. Глеждача има разговор. Да. Виж сега. Тук майката снася, днес, засичам 72 часа, 3 денонощия, стават 4, нали така? На третото денонощие създавам отглеждача. Именно преди частия маточници ги вада на 13-я ден, още по, след 3 дена се люби. Но казвам пак, не е лошо, някъде на 12-я ден, преди да извадиме тия маточници, може да направим един преглед, нищо не пречи да видим, ако има някой много напред маточник да се... Друго, какво беше въпросът? Не ви отговорите. Не, имаше още един въпрос. Казвате, ако видите, нали, капач е отворено, значи всичко е наред. Да. Ако е прогризан странично... Ако е прогризан странично, значи има майка вътре, а как ще се създаде тази майка, не ми е ясно. Като ние сме направили, значи колеги, тия сборни отводки, много е важно да ги направите сборни отводки. Аз имам едни съндъци по 6 пити, 10 броя и почвам. От тоя кошер отварям, виждам, че е много силен. Мога да изкарвам 2 пити. Бам, 2 пити в съндъка.
от тоя мога да изкарам една пита. В същия съдък бам една пита с пчели. Права го това нещо, ви казвам, около обед най-хубаво. Когато старите пчели са вече на мука. Не искаме да вземем млади пчели. Така, в друг съндък си отделям отделно пити с, нали, така наречена кокала в нуклеуса, с храната, прашеци и това. Питайте друго нещо. Адрес имате ли за YouTube? Моля? Адрес за YouTube. Сега, колеги, тук има 35 брошурки за по-младите хора. Няма какво да... Нали, аз ще ви ги дам, просто мисля, че няма да се толкова. Ще ви дам ги всичките. Сега, момент. В YouTube влизате, пишете апарат за производство на пчелни майки, ви излиза филмчето. Гледайте го за обща култура. Значи в пчела и кошер има обявата постоянно, нали тече. Това са подробности вече. Струва стоимостта на 3 майки половина, цялата тази история. Ма това е с всичко, което ви напълно. Всичко, всичко. Не. Сега тия си ги раздайте 35, нали? Сега, питайте други въпроси. Може ли да кажете, това е един маточник, глава и това е жапа? Това причина е жапа. И се издава въпрос. Не на върха. Да. Вижте. Сега аз мога да ви пусна да го разгледат, не? Нали тук е маточника, аз ви кажа. Преди да се излюпи майката, те го изтъняват, остава само шушката. Защото вече майката ще излиза и атмосферата, която е вътре в маточника, трябва максимално да се доближи до това. Сега, питайте. Значи аз като го извада, трябва да извада всичкото млечце, за да го оползотворя. И слагам по-малко на тия, които имат по-малко. Тия, които имат повече, на 7 мост. Да, няма значение. Сега, не остана време за втората част при даването на пчелните майки. Но като цяло, ще ви кажа едно правило, което аз пазвам за придаване. Значи, вижте, пчелите са така устроени, че това, което нямат, го искат. И то го искат, ама много повече, отколкото пчелари искат да спаси кошо. Сега. Първо, като купите майка, тия пчели придружите ви трябва да ги махнете задължително, за да не дразнат другите. Като слоите клетки. Аз съм на принципа на директното предаване. Това е. Една майка, ако е хубава и е едно осиротено семейство, е осиротено такова, не е вече търтовъчно, няма начин една качествена майка да не я приеме. Взимам си питата с пчели, слагам си е така върху кошера, тук има и всякакви наличери. И майката, както е в клетката, слагаме на самата пита. Започнат ли пчелите да пърхат с криле, както пърхат, като отвориме кошеро сиротен, това е гаранция, че майката ще я приемат 100%. И това нещо, ако се направи на прелката, при затворен кошер, и след това се отвори капак и се направи отгоре на отворен кошер, майката спокойно може да се пусне на питата и вече тук малко има и местува, човек като гледа да види какво става. Пчелите не може да ги излъжеш. Ако майката не струва и не снася, те веднага я карат да снася в хилийка. Един вид чекинг се казва. Тя дори и да не е оплодена, тя знае, че те искат да я бъде по-струва, слагат дупенцето в хилийката, но те виждат и щом видят, че не осеменява, моментално я унищожават, знаете как. С жилата, на живот и така нататък. А една майка, която си снася е хубава тези, слагате я на питата и те я ограждат, тя снася и веднага те я приемат абсолютно винаги. Питайте друго нещо. Дънцата и чашките от Ентер ли са? Да. Дънцата и чашките са оригинално немски. Сега, колеги, аз ви казах. Има на пазара най-различни неща. Най-различни. Въпросът е, името на фрит, той е ентер. Този способ си е наш.
български. Ангел Марков. На Ангел Марков от Дивотино, знаете, този човек сте чували. Това е принципа, неговия принцип, че той си го е патентовал, е друга работа. Но и този германец, който може и да не е жив вече, аз контактувам с него и племеници, може да се каже, но мисълта ми е, че тая пластмаса е специална и не се лъжете да взимате нещо, което няма да ви върши работа. Човек трябва да взима краставица от краставичар, както се казва. Какво правите с махате на цата? Сега, всичко, всичко това, то не се хаби. Механично той във филма го има, се почиства и данцата и чашките. При следващото зареждане апаратчето се вкарва. Тия личники, които са останали отстрани, те изсъхват, пчелите ги изкарват. Тук в тая питичка, която е в апаратчето, не се лупат пчели, но остават шушляците вътре. Тя е вечно свежа и единственият враг на тая пита е молеца. Молеца порази ми го край. Затова тая пита трябва да се пази много стрикно. И тя не се хаби. Може да го ползвате много кратко. Така, колеги, чухте една лекция за ентерови апарат, как се произвеждат майки с този апарат. Сега това, което го каза господин Кушев, е известно от опътването за работа с ентерови апарат. Тези, които са работили с апарата, знаят тази последователност, той много подробно, даже прекалено подробно описва всички действия. Сега това, което той е направил и това си е, как се казва, негово авторско, това е, че е подменил пластмасовата основа с восъчна основа, която естествено пчелите надграждат много по-охотно, отколкото друга. Това особено се наблюдава тогава, когато, както и той отбеляза, се поставя апарата за производство на пчелни майки след края на месец юли. Тогава пчелите изяждат яйцата, унищожават, понякога се държи цяла седмица майката в апарата, за да имаме, нали, материал, но не винаги става. Същото се отнася и по отношение на материала, т.е. пластмасата не я приемат. И затова тя трябва предварително да се обосъчи тази пластмаса на оригиналния ентер, а пък при него е много по-лесно. Сега другото, което не знам дали забелязахте тези, които са работили с апарата, е, че той вместо да извършва двойно пренасене на ларви на личинки, той прави двойно захранване, което наистина е под въпрос защо. Защото личицето, пчелното, маточно личице, знаете, има две съставки, едната е бяла, другата е безцветна, потемената и горно-челюстната жлеза, едната съставка, другата по-долно-челюстната и от сокъл от медовата гушка. И то е уникално поради съдържанието, високо съдържание на пантоторова киселина, на фолиева киселина и така и някои още неизвестни съставки. Когато той пренася допълнително, а знаете там, че пчелите захранват непрекъснато. Непрекъснато броя хранение е огромен, как се казва, ежесекундно. И той, как се казва, намесва едно личице, което е по-старо от това, което в момента пчелите отлагат. И това е въпросът ми, тъй като са малко божи работи, и трябва да ги обясним. Дали е редно да се прави това? Всъщност той усилва, увеличава количеството на храната за ларвите, но пак казвам, то е различно. Не, Мишо, извинявай. Значи, само за мен, знам. Добре. Да, това се прави на момента над кошера, от едните се пренася, но няма разлика в личицето. Личицето е едно и също. А исках още нещо да добавя. Колеги, ето това е оригиналното на ентеровия апарат или ето ги. Те са пластмасови. Така, другото, и това ми е въпросът към лектора, дали е правил сравнение за качеството на майките
по метода на пренасене на лазер и на ентерови апарат, тъй като информацията, която имаме, пък и от опита, който скромният опит, не винаги с този апарат се получават качествени майки. И още веднъж на колегата Филимонов въпроса, дали след като се осиротим в за едно делонощие отвеждача, пчелите, залагайки матушник на свои ларви, даже и във фаза яйца. Те няма да предпочитат, така да се каже, тези ларви и да унищожат тези, които поставяме с рамката в отвеждача. Е, това е един деликатен въпрос, който искаме да получим много отговор. Опита, какво показва? Значи, аз и в началото на да ви казах, по този метод на дулите опрат, съм пробвал, работя и с него. Не го отричам. Значи ето сега тук е момента да ви кажа много една хитра история. Как може да си спасите кошер на момента, без да имате апарат? Много, нали, по този метод. Сега представете си, отваряте кошер в момента. Няма майка. Какво прави? И на пазара няма. Дето казва Панчо Запрянов, трябва да имаш винаги майка, ама вече колко струва е въпросът. Сега ще ти дам майка, ама трябва да си разформирам мое семейство, нали така? Ама как може да спасите семейство? Взимате една чашка и едно дънце и от кошер, който има пресно пило, пренасяте върху дънцето личинката, слагате чашката, индивидуалния носач, правите този комплекс и два такива, като сложите в този сиротен кошер, повярвайте ми, това съм го пробвал не един път, спасявате коша. Не, че ще получите качествените майки по този начин, но вие ще го спасите до момента, когато ще направите майки. Сега, другото, което господин Михайлов тук ме попита, дали по този метод на дулите опрат ще се получат по-хубави майки от това, аз ви казвам, категорично не. Хубави майки се получават и чрез пренасене на личинката, и аз пренасям. Първо, успеваемостта ми е по-малка. Значи тук ако ми е 85%, при пренасенето на личинката ми е 30%. Сега, може да съм некадърен да ги пренасям качеството, но аз ви казах и в началото. Аз съм фен на естественото и да не пипаш. Сега, кой ще ме убеди, че тая личинка, която аз ще изкарам от апарата, еднодневната личинка, е по-добра от пренесената. И въобще в тия чашки, които ще пренесат, то тия чашки, ето аз за да ви покажа, ето ги чашки. Ето, восъчни чашки, направени от перфектен восък за пренасене на личинки. Пак на лепите, в естествено условие, но това е естественото и другото е същото, абсолютното. Но разликата, че аз не пипам личинката и от друга страна знам, че е еднодневна личинка. Защото казва, до 12 часа личинката е най-подходяща. Защото настройката на пчелите е вече за тая личинка да я направят майка, а не работна пчела, ректор или само една корекция, това не е метод да направят булител, тъй като този метод е метод на подрязване и не е с пренасене. Ние говорим за пренасене с игла, нали, на душинки в маточни чашки и така, предварително подготвяне. Но това няма значение. Въпросът е защо майкопроизводителите работят с метода за пренасене, а не с ентеров апарат. Стойността на една такава произведена майка, колеги, не може да бъде по-малко от 50 лева. Разбирате ли? Производителите на пчелни майки не може да ги произведат при тия условия. Защото те да произведат 1000 майки, примерно, а те произвеждат много повече, те така ли ги произвеждат с по 3 пити пчели в такова нормално състояние?
Вие си отговорете, аз нищо няма да кажа. Но аз ви казах, аз не съм против, те са си хора, които това са хора учени, доценти, професори и така нататък. Но аз ви казвам, за личното стопанство, за хора, които са от 10 до 5-600 кошера, не може, примерно, пчелар с 200 кошера да разчита на купени майки. Сега знаете, нали говориме за нашите условия. В щатите, да речеме, не се зазимяват семейства. Те си взимат от Австралия пакет и всека година си правят. Нали? Аз говоря за нашите условия, нали, колеги. Ние разчитаме на нашите условия, нашите, нали, неща. При тая ситуация, нали, тук да оставим и болестите по пчелите, които може да си пренесат с пчелните. Това е пък друга тема. Но аз ви казвам, и най-средно грамотният пчелар с 5 кошера дори трябва да може да си произведе майки по някакъв способ от всичките тия. Дали, даже аз мисля, дали господин Михайлов, който го казва, това с подрязването, мисля, че беше метода на Титов. Добре, както и да е. Но, нали ви казвам, то има методи, както и за придаване на майки, може да има 50 методи. Та в пликчета, та в клетки, та в капи шапки, това са неща. Но... Къде ви е пчелина и колко кошера ви е? Сега, пчелина ми е горе-долу сме с господин Михайлов в един район, може да се каже, над Банки. Има един манастир Света Петка, така Раковица, Радуй се казва това село, пчеларство с около 200 кошера. Ще ги броиме на пролет. Да, да. Това е причината да пускам на лаци върху маточниците. Сега, значи, колеги, това го прави много често, казвам се. Между самите маточници създават далаци, да речем, ето така. Е така, тук между маточници. А върху маточници. Закриват ги. Просто като извадите първо тая горната част, тук на летвата я правят изградена, рамка изграждат. Тук я правят с нектар и с мед. И това е хранителен запас. Да. Винаги. Това го правят винаги на всичките тия рамки. Сега. И тук маточниците, като ги правят тия восъчни неща, въобще не се страхувайте от това, защото леко, механично, като ги отделяте, никога не повреждат маточниците. Не захващат маточниците до такава степен, че като ги махате механично да разкъсвате. Много внимателно, с едно нащи ги разрязвате помежду тях и ги отделяте без никакъв проблем. Това го правят, защото пчелата празно пространство не търпи. И в тях има канали, по-долу. Просто маточниците. На полято си пренесах 6 личинки, заканиха ми 3 маточника, хубави, зарадвах се. Другото, което е, колеги, при това овосъчаване, което правят, ако сте забелязали, винаги края на маточника е свободен. Как? Да. Тук е плътно да е, края на маточника е свободен. Но, много е правилно да се, когато ще ги пренасяме в индивидуалните носачи, говорим, това е 13-те ден, напълно оформени, майките са вече, нали, това нещо да го махаме. Трябва да се маха задължително. Защото, когато вкараме този ансамбъл тук в отводката, нали, помежду рамките, имайте напред, че пчелите тук също са много силни и те трябва не да доизграждат тук един допус от восък, нали, ами трябва да са около майката, около маточника, за да я чувстват и тя да ги чувства тях. Така, да благодарим на лектора. Дискусията ще продължи в Мами Колю. Значи, ресторант Мами Колю, записали се 23 души, ако има желаещи, заявени са места, долу ще бъдем в леканата, така че сега от 19 часа. Да, колеги, на всички, които са си платили членския вход, съм подготвил членски книжка. Само трябва да си запишете трите имена и адрес. И тези, които са от по-предишни години, съответно, за институтира печата и дава сме си на тъй като сега времето напредва, явно, че няма да стане. Заправещи запис на договора, на картината. Не иска да правя на следващата.
Боран Миленков ще бъде лектор, пчелният прашец, фураж за мечисе, храна и хранене на пчели и бил. Предполагам ще бъде интересна, а тези, които останат тук, ще слушате лекцията, лекцията от бутилите, ще бъдем в Плевен, тъй като на 12-ти се открива пчеларското изложение в Плевен. Това е първият ден, четвъртък, вече ли се бъдем етап. И заповядайте от ресторанта, за да отпразнуваме празника на пчеларя с Мариграда.